Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Казвам се Стоян Димитров Кулински, пенсионер, цялото местен съм, цялото топване. Зареждаме дизел, бензин, газ, автогаз, за битови нужди газ. Се работи сутрин от 6, вечерно време до 21. Клиентите не са капризни. Нас ни харесват, защото горивата са ни хубави. Дизел, бензин, газ, всичко е хубаво и перфектно. Строежът на църквата е започнал от 1928, завършен 32-а година. Септември месец е осветен. Това става благодарение на дарителя на храма, Станков се нарича. Той е подарил мястото и изградил храм, който започва строежът на железницата от София до Белово, Ромхирището железница. Тук не е имало само една гара. И когато започват да се заселяват, той решава, че трябва да се построи храм. И училище, и читалище, и той подарява средствата. Стараем се да го поддържаме храма благолепен. Последната седмица на септември е празника на Костенец. Молим се за мир, благополучие, вярващите ни са добри, посещава храма. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ние се намираме в град Костенец, защото днес на 26-ти е техният празник. Градът се намира само на 80 км от София. Здравейте, момичета! Здравейте!
Вие откъде сте? Кого представлявате? Кого се представляваме? Ива Бисерова. Това е сериозно. Той е производителя. Той е Жоро и Попо. Да. И нали ми казахте, че сте от общината? Да, да, да. Аз веднага ги продам. Ами малко с ръкавици сме, но ничо. Не, за здраве. Благодаря. Вземете си домарче, спитката върви. Разбира се, че може. Не, сервирания барометър. Добре. Ето сега момент. Да ви дадем. Меси. Живи и здрави. Казвам се Юлиан Георгиев от Костенец и вече за четвърта година участваме на произведено в Костенец. От нашия щанд могат да се закупят уникално кози сирене и кози кашкавал. Ние си го произвеждаме, кози сирене и кози кашкавал, ние го правим. Произвеждаме и пшеница, слънчоглед и ръж, царевица, картоф и всичко бих искал да пожелая на всички и да бъдат здрави. Местната организация се казва ми Костенец, която, нали, тя сега и община Костенец съвместно с МИГА организират това цялото събитие. Кметът господин Ангелов помага с каквото може на всички. Ще го капнеш? А така. Това е за наичистка работилница към една от читалищата в община Костенец, а именно читалището в град Момин Проход, което е читалище Гелмири в 1954 година. Занаечистката работилница ни е изградена преди 10 години и целта на тая работилница е популяризиране на нашите местни шевици и традиции, защото всичко, което виждате на работилницата, са елементи от нашата местна носия. Ние се намираме на раздела между Шопска и Тракийска фолклорни области
И в нашите шевици, и в нашите неща, които виждате, сме взели и от Чуплука, и от Тракия. Такова нещо обособено имаме в фолклора, и певческото ни, танцовото ни изкуство. Да пребъде Костенец, да сме живи и здрави и да пребъдем. Ние сме от самото основаване и поправене на това изложение. От първата година участваме и продължаваме. С кмета работим много добре. Винаги на всички наши инициативи откликват с разбиране и когато могат, помагат. Аз съм Бойка Кичукова, читалищен секретар и създател на работилница. Благодаря ви, че сте тук на нашия празник днес. Тук сме заедно, за да отбележим празника на нашия любим град. С най-инициатива, организирана от сдружението съвместно с община Костенец за всички наши деца. Много песни, много танци, много любов и много добро настроение. Тук сме благодарение на господин Ангелов и благодарение на цялата община и цялата общинска администрация, на която благодарим за действието на община Костенец. Тук сме за първа година, тъй като сдружението ни все още е младо, но се надяваме, че с днешния ден поставяме началото на една традиция,
и се надяваме много скоро отново да бъдем тук по такъв хубав повод да се забавляваме заедно. Здравей, как се казваш? Венци, Венцислав Димитров. Интересно ли ти е днес на този празник? Да, много. Какво рисувахте днес? Мустаци, динозаври, пеперуди, пчели, калинки. Как се казва кмета на Костенец? Йордан Ангел. Какво ще му пожелаете? Да е здрав. Браво, всички бяхте чудесни. Продължавайте да сте все така усмихнати, да танцувате и да пеете. И на следващия празник ще има още повече подаръци. Празничната седмица в града се постави паметна плоча на актьора Георги Русев. Казвам се Владимир Долдуров, жител съм на село Костенец. Вече от 12-13 години се занимаваме с този бизнес, с моите деца, моите зетове и моите съпруга. Много гости са ни посещавали, много чуженци идват, харесват ни. В момента тази инфраструктура, която минава тук, привлича също много клиенти. Че господин Ангел за мен е, сега се изпълнява задълженията. Действа, работи по туризма, по опазване, по детски площадки, градини и така нататък, което е много добре за момента. Добър кмет, ние го подкрепяме, разбира се. Много работи имаме ние. Значи, лято време се, ние зимно време са други, зимно време примерно предлагаме суджук, буканка. Лятото е по-друго. Чуци, да, които имаме и доста собствено производство тук в Костенец, които ги произвеждат и не ги купуваме от тези. Това е вкусно, домат, краставица и така нататък. Постоянство и много старание. Много здраве и късмет. Казвам се Йордан Ангелов и съм кмет на община Костенец. Искам да се оправя най-вече в този храм. Сме събрали за здраве, защото в тези времена на пандемия се надяваме да имаме сили всичките да го преодолеем това нещо. Да сме здрави, заедно с общината, полагаме доста грижи. Тази седмица беше доста интензивна, с доста прояви. Направихме програми, спортни турнири, произведено в Костенец, турнири по шах. Просто за първи път така доста дадахме масовост на това нещо, защото очакванията на хората в нас за промяна, за подобряване на всяко едно нещо ни дава на нас голяма мотивация и ние го правим с цялото сърце. Благословен е нашия Бог сега, винаги, по веки веков. Амин. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Син и Святого Духа сега, винаги, по веки веков. Всеко свещаю си праведен в души нашим, помилуй нас, Будами удуждиви. Рук наши дела изправи, прощени, прегрешени наши, просив на пете ангелское пение. Уважаеми зрители, нашата разходка в град Костенец приключи с много интересни кадри. Надявам се, че ви харесаха моментите, които представихме от празника на община Костенец. Интервюто с кмета беше кратко, но ви обещаваме в идващите предавания да ви поговорим повече за града и да се запознаете с градоначалника господин Ангелов, който дава една сериозна предпоставка за един успешен мандат.